Това видео е на тема Питагорова теорема. Питагоровата теорема ни дава връзката между страните на един правоъгълен триъгълник. Страната, която се намира срещу правият ъгъл на правоъгълния триъгълник, се нарича хипотенуза. На този чертеж е означена с С, а останалите две страни на триъгълника се наричат катети и съответно на чертежа са означени с А и Б. Питагоровата теорема гласи, че сумата от квадратите на двата катета в правоъгълния триъгълник е равна на квадрата на хипотенузата. За да стане по-ясно, съм приготвил една задача. Условието на задачата гласи, че в правоъгълния триъгълник ABC, при който ъгъл АЦБ е равен на 90 градуса, хипотенузата е с дължина 5 метра, а катетът BC е с дължина 4 метра. Търси се дължината на другият катет в триъгълника. Виждате, направен е чертеж. Ъгъл С, ъгъл АЦБ е правият ъгъл, съответно страната срещу него АБ е хипотенузата. Тя е означена с С, равна на 5 метра по условие, а единият от катетите, в случаят BC, е зададен по условие, той е с дължина 4 метра. Търси се на колко е равен катетът B. Това е една задача, в която се прилага Питагоровата теорема, която записахме преди малко. А на квадрат, единият катет на квадрат, плюс Б на квадрат, вторият катет на правоъгълния триъгълник на квадрат трябва да е равно на хипотенузата С на квадрат. В нашата задача какво е зададено? Дадено е дължината на единият катет 4 метра. Ето записваме 4 на квадрат. Това е катетът, който е означен с А. Неизвестният катет Б е събран към 4 на квадрат и съответно това трябва да бъде равно на квадрата на хипотенузата, която е съответно С и е 5 на квадрат. Решаваме това уравнение. Получава се 16 плюс Б на квадрат равно на 25 и от тук всъщност може да се намери, че катетът АЦ на правоъгълния триъгълник всъщност е равен на корен квадратен от 9 или съответно 3 метра. А Питагоровият триъгълник, който всъщност имаме в тази задача с катети 3, 4 и хипотенуза 5 е известен като Питагоров триъгълник. Втората задача, която съм подготвил за днеска, гласи: страните на правоъгълника ABCD са с дължини АБ равно на 9 метра и BC е равна на 2 по корен от 10 метра. Иска се да се определи дължината на диагонала на правоъгълника. Значи имаме един правоъгълник, известни са неговите страни, търсим диагонала BD, който виждате тук на чертежа. За решението на тази задача също може да се използва Питагоровата теорема. За целта разглеждаме триъгълникът ABD, който е щрихиран на чертежа. Виждате, в триъгълникът ABD ъгъл BAD е 90 градуса, тъй като имаме правоъгълник. Известен е катетът АБ, който е 9 см, а също така е известна страната АД, която е 2 корен от 10 метра. Съответно виждате, че за да намерим диагоналът на правоъгълника, който всъщност се явява хипотенуза в нашия правоъгълен триъгълник ABD, е необходимо отново да използваме Питагоровата теорема, която виждате записана ето тук. А на квадрат, катетът А на квадрат плюс Б на квадрат е равно на хипотенузата С на квадрат. Да видим какво имаме като данни. В нашата задача единият катет е всъщност АБ. Ето записваме го като АБ на квадрат на място на А на квадрат. Другият катет е АД на квадрат на място на Б на квадрат и диагонала или хипотенузата в нашия триъгълник ABD я записваме отдясно на равенството, като DB на квадрат всъщност на място на С на квадрат.
Сега естествено е възможно да заместиме данните, които имаме в задачата. АБ е известно 9 метра, АД също е известно и е равно на страната BC. Виждате 2 корен от 10. Търси се диагонала DB. Ето и разписано уравнението. Виждате 9 на квадрат. 9 беше дължината АБ на квадрат, плюс 2 корен от 10, което АД трябва да се вдигне на квадрат и като резултат ще получим квадрата на хипотенузата на триъгълника АБД. Извършваме съответно изчисленията. 9 на квадрат е 81. 2 по корен от 10 на квадрат е 40. В резултат на което се получава, че dB на квадрат е 121. След като коренуваме, мерим дължината на диагонала на правоъгълника и тя се получава съответно 11 метра.